Здравейте на всички, аз съм Алекс XBG и днес ще реагираме на Оскарите, което е напълно най-рандом нещо, което може да направя в 3 часа през нощта, защото просто някой ми писа кога ще има нов клип Алекс XBG и просто си казах кога, ако не сега, защото да направя клип за Оскарите. Така, първо, нека да кажем кои са номинираните за най-добър филм. Няма да ги чета от никъде, така че всичко ще ми е направо straight from my head. Така, I'm Still Here, филма, който няма да гледам най-вероятно никога, защото най-вероятно няма да дойде в България изобщо. Nickel Boys, Anora, The Brutalist, Wicked, Conclave, чакайте, как се казваше това, The Substance, нали не забравям някой, кажете ми, Complete Unknown, Емилия Перес, което е най-контровършъл филма на десетилетието сигурно, което не го разбирам защо филм беше окей. Не мога да кажа, че ми е най-любимото нещо на света, но не се чувствам обиден като макар да не съм, няма какво да съм обиден, защото аз нито съм мексиканец, нито съм трансджендър, така че към лично мен този филм няма как да ме обиди, но не мога да си представя, че ако бях представител на тези две различни култури, щях бях да съм обиден. Така, за кой искаме да победи? Надяваме се да победи Бруталиста, който дори не го харесвам. Просто аз имам различно мнение за това какво харесвам и какво искам да победи. Защото, примерно, Анора ми харесва много повече от Бруталиста, но не искам да победи. Не мога да кажа защо. Няма логика в това нещо, но просто съм така малко... Така... Дори не знам коя категория... В момента дори не знам коя категория върви, защо да знам. Нали, аз правя клипа, а вие го гледате. Вие трябва да се запознате с това, не аз. Коя категория може да е това според вас? Wicked беше номинирано, Бруталиста беше номиниран... видеомонтаж, окей. За видеомонтаж Бруталиста няма как да спечели, защото е 3 часа и половина филм, което дори да е... Кой спечели? Не чух. Видял ли те? Кой си ти? Това е Шон Бейкър, май. Това е втората победа. Шон Бейкър спечели и втория си Оскар за деня, защото той спечели за оригинален сценарий. Браво на Шон Бейкър. Както казах, харесвам Анора, така че до някъде се радвам, че побеждава, но в същото време не искам да печели този филм. Не знам защо. Един от най-важните Оскари за главна поддържаща, не главна поддържаща, какво означава главна поддържаща, за поддържаща роля жена, т.е. поддържаща актриса се нарича. Така, всъщност аз не знам колко кадри мога да показвам от това, защото може да ми свалят клипа, ако има някакви кадри от Оскарите, защото аз нямам авторското право да го правя, така че няма толкова да показвам какво се случва там. Още преди да се е свършила категорията, категорията свършва ли изобщо? Т.е. преди да е започнал, преди да наградят, смятам, че победител ще бъде Ариана Гранде за женска поддържаща роля. Ще видим колко съм прав. 100% съм 10 прав. Защото аз съм най-големия експерт по Оскарите. Очевидно. Защото направих клип за това в момента. Го правя, да. What the fuck? Зои Салдания победи в тази категория. Може би беше малко раничко за Ариана Гранде, която те първа става актриса, да спечели такава важна, това въобще не е важна категория, това е една от най-малко важните категории сигурно, но да. Което вече не го видяхме, защото реших по-късно да направя клипа. Киран Кълкин спечели наградата за най-добра поддържаща мъжка роля, което съм окей с това. Той беше, макар че той де факто си е почти главна роля във филма, така че малко е категории фрод. И да, какво друго се случи? Анимационен филм спечели Flow, който още не съм гледал. Бях за Дивия робот, но може Flow да се окаже по-добър, защото не съм го гледал, не мога да кажа. Вау! Original song!
изобщо не ми пука за тази категория, защото дори не помня нито една от песните. Не, помня май някоя песен, помня Defying Gravity от Wicked. Тя сигурно е номинирана, предполагам. Не знам какви са номинациите, защото съм много добре подготвен за този клип, както виждате. Мик Джагър ще представя наградата. Емилия Перес спечели Оскара за песен. Не знам коя е тази песен, не я помня. Вау! Оскара за документален филм, което означава, че изобщо не ме интересува, защото не съм ги гледал тези филми, което може би е моя грешка по-скоро, защото документалното кино също е валидно, така че съжалявам, че не съм ги гледал. Смисъла на тези сегменти, където просто ти пускат музика и пише Оскарс и се виждат някакви жени, като че ли, не знам ли това са женица, които просто нещо танцуват на музиката и това продължава 3 минути, която сигурно ще спечели, чакайте да видя филмите, които са номинирани: Dune Part 2, Part 2, не знам кое да те по-правилно да го кажа. Според мен за звук ще спечели A Complete Unknown. Не познах. Dune Part 2 спечели за звук. И сега Оскарът за визуални ефекти, според мен ще го спечели Dune Part 2. Но бих се радвал, ако го спечели Better Man, защото ще бъде hilarious. Не знам как се казва. Ще бъде много смешно. И познах Dune Part 2 спечели Оскара за най-добри визуални ефекти. Хора, кога ще свършат тези Оскари? Искам просто да свърша с това клипче, възможно най-бързо. И те продължават да ме бавят с тъпата музика, която не знам защо е там изобщо. Бруталист спечели за операторско майсторство, аз вече абсолютно не ми пука какво се случва, защото просто искам да свършва най-после. Давай, Марк Хамил, кажи ни кои са номинациите за най-добра музика. Бруталиста ще спечели, няма смисъл дори да ви показвам кой ще спечели след това. Моля ви, кога ще свърши този ад? Не издържам повече тъпите Оскари. Килиан Мърфи ще представя Оскара за най-добър актьор. Невероятно. Ейдриан Броуди спечели втория си Оскар. Вау! Тази реч на Ейдриан Броуди е безкрайна. Няма ли да свършва най-после? Радвам се, че победи, но малко прекаляваш. Омага, Квентин Тарантино ще представя най-вероятно за най-добър режисьор, мисля. Здравейте всички! Анора, Шон Бекър. щом Анора победи за режисьора, мисля, че вече става напълно ясно, че ще победи за най-добър филм. Така че вече няма никаква интрига. Знам, че още не е свършило, но вече съм сигурен, че Анора ще победи, така че не ми пока. Прочвам да едитвам видеото, така че чао.